Здравейте всички от VBOX7, аз съм Venom961 и тук при мен са Explosive MC на Лютхината и Венци Майнат. Ай, кажете нещо. Здрасти! Душевите! И днес ще играем на Trackmania 2. Хината още не е влезе, но ще влезе. Я ще влезе малко, само за минутка един мап. Или поне един жалкар да умри. Това е Trackmania 2, дами и господа, не питайте за линк за теглене, защото няма как да се изтеглите, няма нито за Мунда, нито в лайна. Трябва да се купите от Steam 5 лева. $29. Хайде, $29. О, финиширах първи. Та играта, както казах, струва $29 от Steam. И има така моя играта мултиплеер. Няма за Мунда и цената, така че не садвайте много. А не, може да има, не знам. Може да има, нямам идея, но не ми се вяра да има. Това е Trackmania 2 Canyon, се казва играта. Много е брутално. Чакаме сега на Лютхината да влезе тук, ще изиграем няколко мапа. Ще мина този мап още веднъж, ще паузирам докато стигнем до другия жалък мап. Его близо. С 28 стотни пук. Его е Наруто. И ето ни отново малко паузирах, защото тида до Кинефа, шугам се. Тази експлозив ще влезе. Да. О май гаааа! И точно дето един Сони Ериксон се разбия там. Ще мина още нещо жалък мап и ще паузирам, па ще играем на първият мап на Trackmania 2, дето аз съм го правил. И после и на моя. Не, няма да игра на това, не знам. О май гаааа! Да, аз съм малко ще поружим тук. На моя шо го няма? Не знам. Я ще снимам. Значи, това тук е моя мап. И първо трябва да го вали дейтен. Това тук е моя мап, в момента го играваме. Аз съм тук, що спокнах сърва. И той ми е първият мап на Trackmania 2, така че не е нещо особено. Тук трябва да се намери малко мап. Ето сега и аз задам само на мап. Ха, експлозив от Турция. Разбира се, аз съм от Турция. Ако не знаете. Сипса, не го казвай публично. И ето тук съм. Отлично дигане. Мапа се казва... Мапа се казва Busy... О, мъж бях харесвам. Мапа се казва... Това мапа е поне яки никак може. Мапа ти е яка и човек. Мапа се казва Busy Vol 1, защото... Скоба е декорация... Е, не съм сложил много декорация, само в началото. Защото ми е... Тогава на място... На едно място даже не знам точно къде падам. Да, е доста голям джъмп от началото. Годи. Аз съм бог на моите мъди. Стига си спял чалга глупости, това е мойка и не твоя. Така че не пей чалга! Бен, я не е тарен, къс на къде пътя, бе. Еми, бъдле, цъкни спектейти, ме спектейти. Аз дори не мога го мина. Тук е гати лудия дрифт пра, се едно съм с лада. Ме за колко време съм минава тоя мап, бе? Не е някакъв мега кратко, нещо, не като в шорт мап, мап. Дълги чекс. Мисля, не е мега някакъв мега дълги, ама е... Хината как го мина, бе? Той не го е минал още, бе. Кое джампа ли, бе? Да, бе. Еми само даваш напред, бе, как? Ама аз само натам, даже го не искам зверате. Е, после трябва да завиеш, после трябва да завиеш. Надясно, ако не си видял. Има нас кара. Аз тук на едно място извършвам от пътя си. Годи. Та мап е около 2 минути, сега ще го мина още веднъж, като даже няма време. Що няма време за още един? Е, уеб. Аз ли да съм спектейтър. Аз го финиширах. Е, гледай ме, какво си гледам. До което стигна до там. Гледаш ли ме? Не знам как да се зна. Е, Хината, цъкни ти спектейтър. Я го напред по повече време да... Хината, цъкни ти спектейтър, бе. Аме, аз искам да го мина. Ето, после... Е, гледай, напред. Пак ще е същия мап. Добре, ще паузираме клипа, докато има някой друг мап. Това мап е на Рухината, дами и господа. Да, мега тъп е. Добре, стой ми, добре! What the fuck, бе, то тук трябва да се намали, нали знаеш? Не да, нали точно, това сте ми. Значи, тук трябва да се ходя на макс скорост. О, тук трябва да ходиш от тия по... меки пилоти. О май гад!
добре за сега, радвам. А, тук това нямаме радо. А, да. Ако финишира, е лъдпа. Не, не, че клят от мапа. Еми, не ми се плеш. Яки. А, не сега ел до пето? Ако финишира толкова бързо ми, че до 53 секунди. С макс скоро ще ебам. Я, една минута. Е, сега ще го финиширам по-бързо между друго. Веном, я скача, кажа! Много от мап. Кината. Ама каква е тази кюшна рисна, прея, бе! Еки жалки брат за седна. Веном, за теб съм. Е, вот. Абе, абе, аз си гледам мапа, бе. Сам. Кината, за теб съм. Кината, видели как по-лесно стоя за минуто. Аз го минавам без блъска, не че ме викаш. Ама то, това аеродинамика ми даде. Е, видели? Това ми даде аеродинамика, това блъска. Ето ти дал аеродинамика, бе! Ах, кината ще прибия, бе! Ах, как мога правиш този жал и мапам, бе, ще седим се малко отново! Аре, не знам, чакай, чакай! Това, ако не се лъжа, беше най-жалки мапа. Да! Седим след малко, това мапа е жалко. Там, тук сме отново. Да, тук сме и... Уооо, снаска! Умира. О май гад! Аз умрях, ви. Оооо, аз за малко да оживя. Умира! Падам в каньона. Бам, бам. Това по смъртно не може. Едно. Може съм, звучи перлей. О май гад, успях! Може съм, звучи перлей. О май гад, успях! Хооо! Това трябва да се запише. Аз го записам даже. А, нищо не виждам такова. Аре, някой няма да мини мапа, бе. Не. Чакам от тебе хината. Да, бе, хината е най-големия лукър на тази игра. Който би хината... Не е бъд просто. Не, тихо, че са някакви ламър ще чим пише, че иска да игра. Гъде го е! Финишира мапа, а ще прибия е! Ще ви кажа истината толкова с лесен топ. Да, доста е лесен. Сред най-лесните ецени игра. На трак мали едно като че ли бяха по-трудни? По-трудни ли? Да. А, ирония for the win? А, не. Истина for the win. Да, BMW-то ми се разби, това же не е BMW. Ти BMW-то? Финиширах ли го е? Още не съм го финиширал, жалкия мап. Финиширах го. И това е всичко от мене, Наруто Хината и Explosive MC и... Да, и Венци Майна, където нищо не казва. Ай, кажи нещо, Венци. Нищо няма казва. Ай, това е, довиждане, надявам се. Не, аз съм ви харесал геймплея и ако искате играта е в Steam, 29. Абе, заби, аре, чао.